Може ли да седна? Какво правиш? Какво правиш? Какво си мислиш по дяволите? Вземам решения. Вземаш решения. Вземаш решения. Какви решения вземаш, бе? Нищо не решаваш, нищо не откриваш, само се трезаеш. Трезаеш се и очакваш решението само да те намери. За какво дойде в Америка, а? Дойде за да постигнеш нещо, което инак не би могъл. Дойде за да градиш и твориш. Дойде за да оставиш нещо след себе си. Какво правиш? А? Чистиш кенефи. Напиваш се с ракия. Разкъсваш се и се тързаеш. Нима не се страхуваш именно от това? Да изпаднеш в монотонност? Да се превърнеш в част от тълпата? Поредното агне на опашката за кладницата? Вярно е, ти си най-добрия. Много си трудолюбив и те повишиха за което, но с това дойдоха само повече лайна и по-големи задници за бърсане. И за това ли избяга, а? И аз сега кажи, приближи ли се поне малко до мечтата? Отговори, бе, българино! Защо не ходиш да си ебеш майката, а? Да си еба майката, да. Е, така да си решаваш ти проблеми. Точно за това ти... Знаеш ли колко ми е писнало от тебе? Да ми задаваш въпроси, да критикуваш решенията ми, да ме караш да се разкаивам и съмнявам. Имаш ли представа какво е да взимаш правилното решение в свят изградено от потрошени морали и ценности? Имаш ли представа какво е да си човек в безчовечен свят? Хората казваха, и едноокия е цар сред слепи. Ма на кой му пука, след като тия слепци неща да разбереш, що е той гледка? Така че, приятелю мой, събирай си моралите, обръщай се и ей през тази врата, отивай на майната си. Добре, да не бива да разсъждаваш по този начин. Ти си умен и мислиш сериозно. И какво от това? Какво ми донесе всичкият този акъл? Всичкото това мислене и разсъждаване? Всичкото това четене и тълкуване, а? Така, приятелю. Мъка, болка, нищета, самота. Това ми донесе. За какво ти е да си мислиш и разумен човек в свят, който очаква от теб да си глупец? А ако не си, стапята и те смачква. Изграждате наново. С всички необходими принадлежности, за да си полезен. Кредитна карта и телевизор. Майката си еба, приятелю. На никой не му пука. На никой не му дреме, че си писател или създател. Че си гений или откривател. Не, това е важното. Важното е колко ще вземеш на 16-то число, приятелю. Ама бива ли да виниш човек? То това се очаква от него, да харчи. Не да оставя нещо. Майката си е баха идеалите. Да никой не му пука за нищо. Прав си, за съжаление. Всичко се промени. Всичко натъжно стана. Но точно за това ти не бива да се предаваш. Точно за това ти не бива да се отказваш и да губиш надежда. Защото ти виждаш грешките им. Ти трябва да ги получиш, ти трябва да им покажеш, ти трябва да ги научиш. Какво говориш, бе? Ти опитва ли се да покажеш на карти, защото той слънце, а? Не си, защото не можеш. Защото като те усети, че се приближаваш, тя се закопава по-надълбоко с червеите. Е, за това. Не. Ма то за тебе май няма избавление, а? За това мой морал и ценности. Или намираш правилното количество отрова и преживяваш по някакъв начин. Амин. Или накрая като Моцарт. Беден, нещастен, отхвърлен, отритнат, закърпен и побъркан. Но пък спомнян.
Споменавам. Hello. Hello, ladies and gentlemen. The story behind of that video that you just saw was actually well, my life for the past 3 years. That is a conversation that I'm having with between myself and my conscience for the past maybe 3 years. I just recently sat down and found the right amount of words in the right order, so I can sorta kinda represent what is in my mind for the past few years. But yeah, that's the closest thing I could get. It is in Bulgarian, and the subtitles is the closest thing that I could think of a translation of the video. But I thought that if I record that video in English, there is gonna be something lost in translation, and I couldn't let that happen. I wanted that thing to be real and to be actually the closest thing to what is actually in my mind. Alright, ladies and gentlemen, after that dramatic video this week, I'm gonna give you something very short, very witty, very funny next week. Here is a little snippet from the thing that I'm gonna upload next Saturday, ladies and gentlemen. What do you think? Huh? God, it's so cold in mine.